заявявайки, че съперника залага на бърз футбол. Футбол израснал много при Томаш. Георги Русев. Влиза Георги Русев на наказателното поле. 1-0 за ЦСКА 1948. Българския национал бележи и то с левия крак. Сега реализира за 1-0. Неточността е на Ангел Лясков, който срещу двама реши да играе сам. Загуби топката. Георги Русев продължи. Атаката беше така конструирана и в такъв момент започнала, че трудно Локомотив Пловдив можеше да се прегрупира. И заради тази трудност се стигне и до попадението.